Всички единици, внимание! Доклад от ареста, имаме извънредна ситуация. Терминатор ли? Брат, това е само апдейт с бъг. Ликвидиран. Това не е арест репорт. Това е дис репорт. Ликвидиран, пак говори за закон. Ама с тия очила прилича на шеф салон. Пази реда, пази чест, пази пагона. Ама пази и брадата си повече от района. Влиза в патрулката, гледа се в стъклото. 10 минути поза, 5 минути на работа. Вика спри колата, вика спазвай реда. Ама първо правя брадата, после слиза в беда. BCSO, много тежък на микрофон. Ама като дойде екшенът, търси си подслон. Ратата, сирени, светят в нощта. Той си бърше очилата да не падне пръста. Кой е той е тук? Ликвидирам, пак надувам много звук. Кой е той е там? Брадата му пристига 5 минути преди него, братан. Кой е той е пак? Говори като вълк, ама ходи като враг. Кой е той е днес? Бели ръкавици, сякаш тръгнал е за офис, не за арест. Терминатора идва, така му викат в града. Ама батерията пада, що му сети беда. Скенерът му свети, системата блокира. Като види арестант, започва да позира. I'll be back. Вика, ама пак се губи, прави тежък вход, после сам се чуди. Ликви на терен, но му лагва системата. Терминатор брада, ама пада му схемата. Очила черни, походка строга, но зад фасадата модна тревога. Брадата шарп, униформата клин, ама в главата му лоудинг скрин. Вика, респект към закона, момче, разбери. Аз го гледам, брат, ти първо се подпиши. С бележник в ръка, с поглед на бос, но като тръгне да гони, прави кардиолоз. Ликви, много си филмиран. В огледалото герой навън ликвидиран. Ликви, беджа ти блести, ама първо егото си трябва да укрути. Кой е той е тук? Ликвидиран, пак надува много звук. Кой е той е там? Брадата му пристига 5 минути преди него, братан. Кой е той е пак? Говори като вълк, ама ходи като враг. Той е днес? Бели ръкавици, сякаш тръгнал е за офис, не за арест. Всички единици, внимание! Имаме код, прекалено много стил, недостатъчно действие. Заподозреният е въоръжен с гребен, огледало и прекалена увереност. Повтарям, ликвидиране на терен. Пазете си отраженията. Като влезе в стаята, става официално. След едно ще пописва мирно, споразумение глобално. Гласът му тежи, ама думите кухи. Като сирена без ток, само паши и мухи. Имаш право да мълчиш, това добре го знаеш. Щото като стане страшно, самият той се скрива. Терминатор бил, ама с мека програма. Рестартира от паника, щом има малко драма. Ликвидиран, ама не от куршум. От един арестант си микал и шум. Песен му написах, събата е ясна. Бъджет му седи, но аурата гасте. Не е лош човек, ама много се взема. Като керектър с Алекс, най-скъпата схема. Половин ко, половин фешн уик. Като тръгне на акция, ранете коли. Кой е той е тук? Ликвидиран, пак надува много звук. Кой е той е там? Брадата му пристига 5 минути преди него, братан. Терминатор скел, гледа строго, ама пак не е прицел. BCSO King, ама в огледалото води най-тежкия ринг. Ликви, брат, спокойно. Не е лично. Просто
Брадата ти има повече присъствие от доклада.